Здравейте! Казвам се Георги Колев и съм кандидат за общински съветник в листата на Пловдивската коалиция Съединение за Пловдив. Този град е моето всичко. Към него изпитвам само любов, сравнена с тази към близките хора. Аз съм баща, съпруг и дядо. Надявам се вашата любов към този град да е същата като моята. Защо да гласувам с номер 68? Защо за Съединение за Пловдив? Защото това е пловдивския отговор на цялата тази инвазия, която претърпя този град в последните 16 години. Кой ли не се упражняваше върху него? Но този град е твърд, корав и е надживял много като тях. Помогнете на града сам да избира съдбата си, така както ние сами избираме съдбата на семейството си. Този град е нашия дом, нека го подредим така, както подреждаме къщите си. Затова гласувайте с номер 68 в интегралната бюлетина, за да може този град да получи бъдещето, което трябва.